Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Столетницата в Съмдански от 7 март е с новоизбран председател на структурата в града. Това е издигнатият за кандидат за кмет на община Съмдански през 2019 година Младен Тимчев. Издигнати за лидерския пост на общинската конференция бяха временният председател Димитрина Попова и Николай Марков. Двамата обаче са си дали отвод. Младен Тимчев е избран с пълно мнозинство и с подкрепата на 31 делегати от 34 присъстващи. Това уточни той днес пред нашата камера. Да, действително, основните партийни организации номинираха три кандидатури за председател на Общинския съвет на БСП. На досегашния временно изпълняващ длъжността Димитрина Попова и на другаря Николай Марков. И двамата оттеглиха своите кандидатури по лични причини. Не е имало вътрешен натиск по някакъв начин да се случи не, това? Не, разбира се, не. БСП е демократична партия и не използва такива инструменти и такива способи, за да прави каквото и да било. За Младен Тимчев предстои тежката задача да възстанови в редиците на партията членове, отказали се от нея. Също така да привлече и нови такива, които да работят за развитието на столетницата в Съмдански. Задачите, които предстоят пред мен и пред новото ръководство, действително са много тежки за решаване и такива, които не търпят отлагане. Много скоростно трябва да се заздравят структурите на общинската организация, много скоростно трябва да се популяризира дейността на Българската социалистическа партия, много скоростно трябва да се привлекат нови членове към Българската социалистическа партия и съответно да се привлекат отново такива членове, които са били в съчленували в БСП или по една или друга причина вече не са членове. Са се отказали поради една или друга причина. Това действително изисква много време и усилия. Давам си сметка за това, но се надявам така и на подкрепата от новоизбрания общински съвет да приведеме в успешно изпълнение всичките тези начинания, които си поставяме. Към момента 15 структури съществуват по селата и около 20 в общинския център. БСП разполага с 204 членове към днешна дата. Все още няма избрани от Общинския съвет зам-председатели на партията, но това предстои да се случи в рамките на тази седмица, уточни още Младен Тимчев. Българската социалистическа партия има двама представители в местния парламент, а именно Младен Тимчев и Методия Танасов. Двамата ще продължат да работят за постигането на целите си в предизборната кампания и да спомагат за развитието на град Съмдански. Допълни още Младен Тимчев. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.